И на тази сесия да има проектно предложение, което е свързано с реализация на средства по европейските програми. Деца и младежи в риск е едното от двете допълнителни докладни, които внесох за разглеждане на Общинския съвет Монтана. То е за периода 9-14 година, т.е. имаме възможност да кандидатстваме по него. По тази компонента деца и младежи в риск се надяваме след одобрението на Общинския съвет да предложим проект, в който влиза ремонт на младежкия дом. Изискването е в следващите 10 години да не се променя характера на дейността на тези институции или учреждения, за които ние кандидатстваме. И другото е пансиона на комплекс Огоста. Това е второто място, което също влиза в този проект. Добре би било, възможностите за финансиране са от 1 до 1,5 милиона. Сега какво ще бъде одобрено и доколко ще бъде одобрено е нещо друго, но това все пак са две места, които са много важни за нас, защото са свързани те са почти на пълен капацитет и пансиона на стадиона, както и особено младежкия дом, чието зали и кабинети са ангажирани почти непрекъснато заради многобройните групи, които се подготвят тук.